Обществена поръчка за строителство на нова сграда в детска градина Слънчице се очаква да бъде обявена всеки момент, съобщи заместник кметът по хуманитарни дейности доктор Емилия Баева по време на днешното онлайн заседание на Общински съвет Добрич. Проект има за детска градина 10, с който сме кандидатствали, така че след като бъде избран изпълнителя, ние предвиждаме през лятото и началото на есента да бъде извършено строителството на новата сграда на детска градина номер 10. По отношение на детска градина Штурче в момента се подготвя заданието за проектиране, съобщи още доктор Баева, в отговор на въпрос на общинския съветник Зорница Михайлова. Там кандидатствахме без да имаме готов проект, така че ще изберем първо проекта, след което обществена поръчка и ще пристъпим към изпълнение на строителство на новата сграда през 2022 година. Така сме заложили и в проекта, с който сме кандидатствали към Министерството на образование. Съветниците днес одобриха предложението за облекчение в детското хранене, с които ви запознахме миналата седмица. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.